да направим AI базирана оценка на този имот, който е в зона B5 в София. Ще използваме за целта нашия AI базиран Smart 2 оценител, който прави AI базирана оценка на база много други подобни имоти в дадения квартал. Ще си въведем основните параметри на имота. 72 квадрата, 9 етаж от 12, 2 стаи. София, зона B5. Така, Тухла. Имото едно строителство в 2026 ще бъде въведен, така че мятаме си в строеж, няма да е обзаведен, саниран, видеонаблюдение, ново строителство, контрол на достъпа и директно минаваме към оценката 140 000 евро. Тук на обявата търсят 185 000. Според вас това адекватно ли е? Коя от двете цени е по-добра и коя сте готови да платите естествено? Ще се радвам да чуя от вас в коментарите.